Хилядолетия ни делят от онзи миг, за който се предполага, че на Земята са живели атлантите. Приписват им свръхестествени възможности. Товарят ги с предположение, че са били почти извънземни. Други изследователи не изключват вероятността просто да са контактували с паралелни галактики. И изведнъж идва края на тази невероятно развита цивилизация. Каква е причината, също е въпрос на безкрайно много хипотези. Всички претендират за сравнителна достоверност. Едно от предположенията насочва към действията на жреците, които контролирали Атлантида. Те били основните контактьори с другите планети. Но как са осъществявали връзката? В определен период от развитието на тази цивилизация, жреците попаднали на впечатляващ кристал. Говори се, че е бил парче от някаква далечна звезда. С него предавали и получавали сигнали. Но някъде връзката се скъсала. Загубили космическата протекция. И цивилизацията им потънала. Друга версия на това предание подсказва, че малко преди Атлантида да бъде заличена, най-мъдрите хора решили да скрият познанията си от следващите непосветени общества. Кодирали ги в камъните, които се извисявали някъде край тях. С негласното послание да бъдат открити отново тогава, когато на Земята се появи цивилизация с сходни на техните знания и потребности. Очевидно още няма такава цивилизация, но пък за сметка на това хората не престават да търсят камъка с посланията на атлантите. Правят го подсъзнателно, просто от страст. А някои дори приемат камъните за живи. Всички камъни живи и живеят твоя живот, може. Всички камъни. България е осеяна с минерали или просто с красиви камъни. Алчното човешко око вижда стойността само в брилянтите, сапфирите, изумрудите и диамантите. Неизкушените от скъпоценностите откриват красотата във всеки камък на пътя. Един район е особено наситен с ценни на различни минерали скали. Той се простира от Маджарово до Кърджали. Предполага се, че формирането на подземните богатства тук започва преди 37 милиона години. Тогава на територията на днешните източни Родопи започва вулканска дейност. В началото всичко върви тихо и кротко. До един миг, когато земята се разтресла и към небето полетели тонове лава. Преди около 37 милиона години в района на източните Родопи е съществувало едно палеогенско плитко море, което се казва източно-родопски палеогенски басейн. Това са били плитки морета, заливи с много богата растителност, климатът е бил влажен, съществували са много блата, езера. Палеогенското море било е дълбоко около 200-300 метра, за което съдим по коралите, които и сега намираме в района на Маджаровската вулканска структура. По най-високите места има запазени такива коралови рифови, които ни дават тази информация. Специалистите не са на едно мнение за типа на този вулкан. Някои смятат, че става въпрос за един основен. Други не изключват вероятността да има разклонения. Има най-различни теории за типа на самия вулканизъм. Едни казват, че е от централен тип вулкан, нали, с един голям кратер. Други автори считат, че това е един щитовиден тип вулкани. Има различни теории специално за морфологията на самия вулкан. Ние се намираме в неговата централна част или така наречената Маджаровска калдера, където ако калдерата е това, което виждаме, тая кръгла форма, като по
наши данни, направени вече от по-късните картировки с професор Петър Марчев, ние установихме още една малка калдера в района източно от Менекенски камъни. Направихме и палеогеографска реконструкция на цялата вулканска постройка по данни от нейната подложка и установихме, че има едно стъпаловидно пропадане от юг на север на целия вулкан. Тази централна част на вулкана, която е понижена, се смята, че това е в резултат на изпразването на магмената камера, която е подхранвала и е дала тези лавови потоци. В резултат на изпразването е станало срутване на централната част на вулканската постройка, като се образуват едни много характерни колапс брекчи, които оформят те външни или вътрешни части на релефа. Това са тези стени, които виждаме. Те са много силно брекчирани и са леко надвеснали към вътрешната централна част на вулкана. Вероятно, картината след изригването е била коренно различна. Впоследствие стихиите имали на разположение милиони години да оформят релефа. Вулкана може би е бил висок още около 200-300 метра. Постепенно, след оформяне в края на Приабона, вече в по-късните геоложки епохи, след оформяне на новия релеф през късния алпийски цикъл, започва неговата ерозия и разрушаване. Появяват се реки, те започват да разяждат вулканската постройка, тяхните легла се предестинират или предопределят от основните тектонски структури, по които те дълбаят самата вулканска постройка и я разкриват. За това, че реките са започнали още от горните части на вулкана, ние съдим по речните тераси, които на доста места ги намираме в високите части в релефа. Такива тераси има по Маджарово, Харманкая, втора, трета, четвърта надзаливна речна тераса. Това показва, че реката постепенно е дълбала своето легло и е разрушавала вулканската постройка, което продължава и днес. Образуването на рудните залежи в района започва преди 31 милиона години. Те са резултат от геотермалната дейност. Имаме аметис жилен, имаме хат, имаме кварц, имаме кристал, имаме друг аметис, имаме яспис. Това са ясписи оригинални. Имаме коралови ясписи, коралити. Това е четирите место, това е преди е било топло Сарматско море, да е стигало до Карпатите. Плитко, топло Сарматско море. Обаче след изригването от тези вулкани, след като се изтеглило това море, и като се образува този вулкан, този вулканичен район, като се образува, тогава вече се образуват тези вулканични върхове и тогава са създадени. И след като се образува този вулкан, и така се образували повече кристали. А там, където има кристал и кварц, има злато. Древните са вярвали, че всеки звук, всяка музика, дори емоция, които са чувани и преживявани някога, не изчезват безследно в пространството. Те отиват в земята и там се превръщат в приказни камъни, които чакат да бъдат открити. Геолозите имат научна версия за формирането на минералите. Маджарово се води златно, полиметално находище. Основно това са кварцови жили. Направил съм кадастър на всички жили. Те са около 178 кварцови жили с дължина от 10
до 10 метра, до 4 км, до 5 км са най-големите, най-дългите жили. Тяхната дебелина е от 50 см до 30 метра. Те са основен носител на уродяванията в Маджарово, като по принцип има една такава зоналност в разпределението на родата, че в централните части и в най-дълбоките части са халкопиритовите и хематитовите минерализации с молибденит. В по-външната част е основната промишлена минерализация от олово, цинк и мед по-малко. И малко злато има в този тип минерализация. И в най-външната част това е кварц, халцедон, златосъдържащите минерализации, които бяха и последен обект на проучванията в този район. Проучванията в Маджарово и региона започват в началото на 20 век. През 1909 г. Георги Бончев първи описва залежите на олово и цинк. Систематичните основни проучвания започват с идването на комплексната геоложка експедиция, която е съветско-българска експедиция. Лагерът е бил на левия бряг, докато този град е имало само две махалички, две останали малки махали. Града го е нямало тогава, не е съществувал. И през 52, от 52 до 54 година са първите комплексни геоложки проучвания. Това са били много бавни, много трудоемки проучвания, защото аз не можах да ги сваря те камили, с които те са, нали, тук е имало стадо камили, които са били основният превоз за изкарване на минното оборудване, на сондажното оборудване по тези скали. Последният шеф на мините в Маджарово помни какъв е бил животът преди десетилетия. Йордан Йорданов е тук от 1970 година. Тук беше една необичайна смесица от най-различни етноси и хора от всички региони. Общо дето тук идваха хора да работят, които имаха малко по-нестандартно мислене. Тоест тази част от България, която сега заминава за чужбина, за Америка, зад океана, тогава нямаше къде да го яди и идваше да работи по такива обекти. Няма значение дали Мадан, дали Маджарово, дали са националните обекти. Така че тук се формираше едно малко така по-особена група хора с едни по-свободни, по-широки разбирания и живота беше много интересен. Тук се работеше наистина мъжки, юнашки. Аз, например, така си спомня първия работен ден. Тук, като пристигнах в Маджарово, ме изпратиха да се строи една нова галерия в едни отвесни скали. Това е нагоре по пътя за Рабово. Тя и още се стои там, много е красива, в отвесна скала. Два миньори забуриха и беше просто много красива гледка, която и до сега вече почти 50 години не съм забравил и тя ми е едно от най-ярките спомени тук в Маджарово. Камилите в Маджарово са били внесени от Тополовград. Там популацията им е била завидна. Почти всяко семейство е отглеждало тези животни. В Сакар те пренасяли въглища, дърва, строителни материали. В Маджарово били строго профилирани. Впоследствие ги заменили с високопроходима техника. Така постепенно изчезнали. За тях сега напомнят само архивните снимки. Така стои въпросът и с рододобива. Постепенно станал неатрактивен и бил закрит. Намек за активните времена са зеещите галерии. И в сегашния вид вече Маджарово почти нищо не личи, с изключение на тези отработки и отвалите, които са останали, че това е било един от центровете на рододобива в тази част на Родопите. Тук на времето викаха Малкия Клондайк. Богато селище беше. Много богато селище.
И в един момент замря всичко. За този човек някои минерали са много по-ценни от злато и сребро. Това не винаги е било така. Преди години подминавал камъните. Или в най-добрия случай стъпвал небрежно по тях, за да достигне до дълбок вир, където да хвърли въдицата. Паралелно обикалял горите и дебнял дивеч, който в представите му бил разрешен за отстрел. Една случка рязко променила живота му. На времето много ходих, защото аз съм и ловец и рибар и така нататък. Но вече не съм ловец и рибар, защото занимавам с лов на камъни. Аз съм цял живот ловец и рибар. Вика, бе, Коле, тук има някой, вика, камъни давал, такива скъпоценни камъни, викам, комшия ми е. Действително, закара го долу този цех и той си носи куфара и видя една диода, една аметистова диода, разцепена на две. И този моят човек го пита, вика, колко струва това? Тая диода, вика. Той го погледа мен, па ми е приятел. Вика, 800 лева. Той извади го куфар и го поти. Викам, какво правя? И като започнах да събирам, всичко с турбите съм го носил от Балкана. Всички ахати, ясписи, красоти, всичко са от високото. При изригването на тези вулкани всичко излиза отгоре. Вие сте грамоти хора, всичко излиза отгоре. От мига, в който припламнал по камъните, бай Колю забравил за лова и риболова. Продължил да обикаля, но в преследване на новата си страст. Не засичал по колко километра дневно изминава, но имало случаи, в които тръгвал от калдерата на вулкана и се озовавал неусетно до стената на язовир Студен кладенец. От тук до Рабово хода. От тук до Рабово ми е района. Всички кристали, яспици, ахати. Имам там едни ахати, които са Стария мост. На Рабово там бех си намерил една жила. Търсачът на камъни няма празен ден. Всеки обход по върховете на вулканските образования го възнаграждава. Всеки изминат ден, когато ида с турбата, се си намирам по нещо. Може един камък да е. Защото свърши това, дето говорих да носа турби. Сега може цял ден да не намеря един камък, обаче като намеря, ако се наведа, викам той, природата и Господ знаят работа, ще ми да си намеря някой друг. И природата си ми дава, сега си намеря нещо, дет го няма. Може едно камъче да, може един кристал да, може един корал да, обаче се намирам. Все си намирам. Ето това съм го намерил, това е мида. Това е мида, това в море. Това е мида. Това е най-малко, защото тя не е вкаменена, дори вече е започнала да се опализира, това е най-малко от 20 до 30 милиона години. Това са охливи. Това е морска звезда. Това е, дед ви каза, това е било дъно на море. Това е морска, това е от Морион. Това са охливи. Това са охливи. Такива красоти има тук, които се ме зареждат. Като ги намерят, си чувствам как се ме зареждат. Усещането за мистичната сила на камъните съществува от формирането на човека. И древните познавали рударството. Дори има теза, че за тях това е била свещена дейност. Аз съм един от откривателите на ДТП. Основната ми цел там беше картиране на древните рупи, които съществуваха. Това са отвали, без да е ясно какво са добивали. Дори бях сложил една табела горе на светилището на ДТП, която гласеше така:
археолозите малко ми се сърдеха, не търси и следи отстъпките на древните, а търси това, което са търсили и те. Това е една мисъл на един японски философ от 1700, не помня коя година, на Башо, нали, която много ми хареса и я бях сложил там на АДТП, защото действително се оказа, че АДТП е открито още от древните тракийци, които са работили на това място. Такива рупи има и в района на Чала, на Седевче, Розино и на много места, където сега вече има установени минерализации, находища. Се оказва, че древните геолози или хора, които се занимавали с този занаят, са били достатъчно умни и интелигентни, за да установят тези минерализации. Още в дълбока древност хората са се окичвали с черупки от миди, кости, зъби и кристалчета, които вярвали, че ги пазят от зли духове. Шаманите в Северна Америка проповядвали, че камъчетата са проводник на Великия дух, който е източник на живота. И Йордан Йорданов е открил силата на камъните, но неговата страст се ограничава до намирането им и до някъде в удоволствието да ги подарява. Маджарово е известно с това, че има голяма разновидност на много видове минерали. То горе-долу от Маджарово за сега това остана най-премамливо за хората, да продължават да идват, да ровят, да търсят цветни камъчета. Да, всеки, който срещни носи нещо и да питаме това какво е. Аз нещо, като не мога да позная, измислям някое име, което и той няма го запомни. И така. Имам си собствена колекция в къщи. Не съм някой маняк на темата събира. Аз съм от хората, които много обичат да подаряват, а не да събират, даже което така ми харесва, много казвам на жена ми, това го подарявам на тебе, защото ако остане на мене, аз няма начин да ни го подаря на някой друг. Общо взето не съм такъв, който да трупа вкъщи, а много обичам да подарявам. Аз съм намерил някога кристал в една нива до Рабол. Той беше, мисля, един много хубав сердолик и от тях после Бачев направи много бежута, пък аз го държах няколко години, даже зелето спотисках с него, защото беше хубав, удобен за тая работа. Един от зъберите, останал след изригването на вулкана, пази легенда от времето на турското робство. Местен първенец развявал чалмата си край красива българка и настойчиво предлагал да я приобщи към своя харем. Тя запазила достоинството си, но платила за това със своя живот. Бе харесал това момиче много. Обаче тя посела горе овцете и той започнал да я задява. И иска да я вземе. Обаче тя не се съгласява. Той каза, аз ще взема харема. На времето, като си има хареме, каза, аз ще взема харема. И тя не се съгласява, скача от скалата и загива и затова се води Момина скала. Най-високата. В древността жените в Индия, Шри-Ланка, Бирма и Тайланд се обличали основно с бижута. Те прикривали телата си с огърлици, обеци, гривни, амулети и пръстени, които покривали дори пръстите на краката им. Потвърждение на това дават и археолозите, които открили в гробницата на царица Пу Абис зашеметяващо количество накити.
Най-смелите предположения са, че някои от бижутата на принцесите и цариците са експортирани от маджаровската калдера. В кофите с вода в дома на бай Колю стоят сходни образци. Той им се радва като малко дете, със страст и отдаденост. Твърди, че край него се е вкаменила цялата история на света. Това, което е събрал, е намек за съществували някога праисторически форми на живот. А това е... Това виждаш ли на дървото? Това е не вкаменено, това е вече опализирано ахатово дърво. Виж ли чеповете къде са? Ахатов корал. Дед го няма никъде. Нето в Европа. Ако ви лъже някой, докъде го при мене. Има много. А това е от Рабовския район. Гледай ахатче, вътре ще ви покажа големия камък. Това е хат с отстрани с опал. Имам 1000 плочки нарезани. Това е маджаровския метис с кристал. При мен нема бойдисани яйца. Това са маджаровски ядки. Ахат с всичко. Гледай природата какво създала моето момче. И това не искам да го режа. Гледай каква шарка създала. Това се води пейзажа на хата. Това само съм го отрезал. Това е лимонов портокалов ахат, приливен, оригинален. Това само съм го отрезал. Без да изшлафвам, без да и полирам. Само се гледай цветове. Ето. Това е опушен кристал. Това си го оставам за музейче. Си направя едно музейче за напреде. Достатъчно имам камъни за други неща. Тие най-важните неща си оставям. Ще си търся другаде место, защото е малко неудобно тук. Това ми е прешлен опалидиран от динозавър. Аз съм го намерил в Арда. И толкова време е престоял, че е опализиран, защото цел е опализиран. Това ми е опализирано дърво. Това ми е вкаменело дърво. Долното.